Тук при нас в студиото вече е и следващият ни гост. Ето кой е той. Валентин Ганев завършва актьорско майсторство в Москва през 1981 година в класа на Сергей Бондарчук. След завръщането си у нас работи в редица театри в София и страната. В трупата на Народния театър Иван Вазов е от 1996 година. Валентин Ганев е носител на 2 награди Аскер и на наградата Икар 2001. Освен като актьор, Валентин Ганев е познат на публиката и като режисьор. Добър ден на Валентин Ганев. Добър ден. 60 години изпълнили се вчера. Да, така се случи, да. На сцената на Народния театър бенефисният спектакъл, ако може да го наречем така, беше Вишнева градина на Антон Павлович Чехов под режисурата на Крикора Зарян. През целия месец, между другото, спектаклите в Народния театър с ваше участие ще бъдат посветени на този юбилей. Добре ли е, че всъщност голяма част от тези 60 години минаха на сцената и под знака на театъра? Да, добре. Слава Богу, че минаха под този знак. Предимно. Това, което не е добре, е, че минаха неусетно. Неусетно, бързо. Да. Сцената има ли нещо общо с това? Това, че всяка вечер, почти всяка вечер имате спектакли, постоянно сте или на снимки, или тук в радиото, в радиотеатъра, на други участия. Тази динамика, има ли пръст в този бърз ход на времето? Със сигурност. Времето тече бавно, когато човек няма какво да прави и се чуди какво да прави. Така, последните години не съм се чудил какво да правя. Един голям кинорежисьор е ваш учител. Така е, да. Всъщност... Актьор и кинорежисьор, да. Кинорежисьор. Той какво ви научи за сцената? Нещо, което употребявате и до ден днешен? Сигурно много неща, но ако трябва някакси да синтезирам, може би основното е, че актьора го правят ролите и че всяка роля е стъпало само към следващата роля и че човек, хората не съдят за актьора по това, което е направил в миналото, а това, което е направил последно, това, което в момента се гледа и да може да бъде видяно. Синята птица, мисля, че е последният спектакъл, нали? Синята птица, да, на Метерлинк е последният спектакъл, който излезе неотдавна под режисурата на Марио Скоркински. Да, това е последното нещо, което излезе. И когато погледнем това, което се случва в Синята птица, какво можем да кажем за стъпалото, до което е стигнал актьора Валентин Ганев? Стигнал до стъпалото да играе времето, т.е. има такъв персонаж в тази чудесна приказка. Времето, може би от висотата на възрастта си, съм стигнал до там да играе тази не голяма, но важна за спектакъла роля. То времето е главен герой във Вишнева градина, доколкото там става дума за това, че времето по някакъв начин вече не може да продължи по същия начин, че нещата се променят коренно. Със сигурност времето е главен герой в официално или не, обявено или не, в много голяма част от драматургията. И в крайна краща драматургията се занимава с едни и същи проблеми от векове, а те са любов, омраза, война, време, катаклизми човешки и така нататък. С какво ви помогна в личен план театъра през тези години? Какво беше той за вас? Отдушник или може би добър приятел, място за среща с колеги, с публика? Всичко това, което изредихте, може би най-вече начин на изразяване. Аз затова не се чувствам много комфортно пред микрофона или пред микрофона пред радиомикрофона като интервюиран или като човек, даващ интервюта за пресата, защото или харесвам това, или мразя онова. В края на краищата хората
ходят на театър и на кино, за да бъдат заразени от някакво чувство, от някакво вълнение. Ако ти можеш със своята професия да управляваш тези вълнения, тези чувства, то не ти трябва никакъв пряк, директен, елементарен контакт, в който ти да казваш някакви неща за живота и така нататък. Да, за да се случи театъра обаче е необходимо да има и сграда, и театрална структура, и финансиране. Доста сериозни дебати имаше в последните седмици, свързани с финансирането на театрите, евентуалното, както се нарича от чиновниците в администрацията, оптимизиране. Така, вие на връчването на наградите на Съюза на артистите бяхте леко така приятно ироничен в тази посока. Всъщност, защо в България винаги хората, които работят в сферата на изкуството и в театъра най-вече, имат усещането за липсата на внимание? Не е точно казано липсата на внимание. Слава Богу, в България театър се гледа много. Говоря за внимание от гледна точка от страна на институциите. Със сигурност ви разбрах. Последните доста години, така или иначе, в сферата на културата се правят ред промени под знаменателя на реформата и от това се обявява за реформа, но погледнато строго, никаква реформа не протича едно само, както и благородно да се нарича то оптимизиране, просто едно съкращаване на разходите за култура. Така че това, до което е стигнал театъра, и не само театъра, а всички културни институти в страната под така нареченото оптимизиране, те да се борят да оцеляват. Което е обидно за културата. Въобще, културата не трябва да се занимава с оцеляване. Хората на изкуството не трябва да се занимават с оцеляване, с творчество. И културата не е само въпрос на театър, музей, изобразително изкуство, музика и балет, и опера и така нататък. Култура е всичко. Култура е как поздравяваме, как не поздравяваме, как се блъскаме в трамвая, как се разминаваме с хората, какво говорим, начинът по който говорим. Всичко това е култура. И ако това е последната грижа на държавата, то нашето племе върви към някакво израждане. Така че, ако говорим строго за сферата на театъра, най-неприятното нещо е, че той все повече се обвързва с прихода, с комерса, с парите, с какво ще донесе едно билетче. Ако вие вкарате един зрител за 1 левче, ние ще ви дадем 2,50 и така нататък. Това праща хората от театъра, ги задължава да се занимават с нещо, което разчита на ефтин публичен успех. Тоест, театъра вместо да бъде водач, вместо да върви напред и аудиторията, публиката да го следва в големите теми и проблеми за живота и изкуството, в момента театър е принуден все повече да се занимава с обслужване на не най-високия зрителски вкус, като с единствена цел на всяка цена да вкара колкото се може повече зрители, които да му позволят да заработи заплатата си. Да, и компромисът в качеството на спектаклите е неминуем, когато това се постави като самоцел. Да, и ако това в столицата не е толкова осезаемо, културните, сценичните институти в страната са поставени под много тежко изпитание. Знаете, че първо покупателната способност на хората в страната не е такава, каквато в София. Там има безработица. Човек трудно може да отдели един бюджет, за да отиде на театър. И завърта се някакъв омагьосан кръг, който
който не е хубав. Излизане от този омагьосан кръг има ли? Ами, сигурно има, ако има достатъчно просветени хора, които си изберем за да управляват тази държава и да направят икономиката и такава, че тя да бъде да не бъде последна грижа изкуството и културата. Аз разбирам, че в една опоскана държава хората първо трябва да мислят за здравеопазване, за работни места, за хляба и така нататък, но кому е нужно всичко това без образование и без култура и изкуство? Кои са останалите спектакли до края на месеца, с които ще бъде отбелязан юбилеят 60 години Валентин Ганев? Ами, това беше много мил жест от страна на ръководството на Народния театър, за което благодаря, да обяви този месец като един вид юбилеен. Аз играя в около 11 или 12 заглавия в Народния театър. Това са, както казахте, Синята птица, Хъшове, Дон Жуан, Хамлет, Пигмалион, Контрабаса, Да се провреш под дъгата, Гео, Рицар на Светия дух, може би изпускам някое заглавие, Вишнева градина, което снощи играхме, и извън Народния театър играя и в още две представления. Едното се казва Сарабанда, това е пиеса от Ингмар Бергман, постановка на Иван Орумов в театър 199, и тази вечер ще играе в театър Сфомато последен квартет от Ярон Зилберман, постановка на Десислава Шпатова. И сега отивате там на репетиция? И сега отивам там на репетиция. Това е един съвместен спектакъл на Врачанския театър и театър Сфомато, който получи, Константин Цеков получи за работата си в този спектакъл икар за музика в театър, в спектакъл. А именно става дума за един струнен квартет и така особеното на фона на общо случващото се в театъра е, че на сцената има 4 професионални артисти, които свирят наистина на живо на струнни инструменти музика от Бетовен. Добре, приятна репетиция ви пожелавам. Няма да ви задържаме повече и успех от тук нататък. Продължавайте да радвате хората. Благодаря ви за вниманието и за поканата. Валентин Ганев, Хоризонт за вас.